Втори ден продължава работата на Народното събрание по актуализацията на държавния бюджет. Актуализацията трябва да влезе в сила от утре. Кои параметри са в фокуса на вниманието на депутатите? Въпрос към Михайла Карабельова. Здравей! Здравей, дебатите за приемането на бюджета скараха депутатите по няколко теми. Отстъпката от 25 стотинки за литър гориво за крайните потребители доведе до размяна на остри реплики. Според опозицията, от тази мярка ще се облагодетелстват само богатите и настояха за таргетиране на хората, които да получават тази компенсация. Колко пари да се дадат за градския транспорт в София и какви средства да отпусне държавата за възнаграждения на работещите в МВР, също доведоха до изостряне на тона в пленар. Зала. Спор за парите за градския транспорт в София скара управляващи и опозиция. От ГЕРБ настояха за повече средства. Има натрупани загуби в столичен електротранспорт. Те, колега Ананиев, са във връзка голямата си част от здравната криза COVID-19, която, помните, предходните две години на моменти беше намалило със 70% пътуващите. Аз не мисля, че парите на софианци се харчат по правилния начин. Дали не се случва в тази ситуация, че ние наливаме пари в една продънена каца? От опозицията поискаха в държавната сметка да бъдат заложени и повече средства за заплати в МВР. Основанията ни за това предложение са, на първо място, инфлацията, която официалната статистика сочи, че вече е около 16%. На второ място, работещите в системата на МВР служители нямат възможността да упражняват други професии, чрез които да увеличават своите доходи. Скоро време ще се наложи служителите на Министерството на вътрешните работи, полицаите, да си купуват и гуми за колите. Комисията подкрепи размер на увеличение на бюджета за персонала 175 милиона лева, като изрично записахме, че увеличението на заплатите ще бъде 20% считано от 1 юли. От управляващата коалиция отговориха остро на исканията за повече пари. Ние искахме да направим това чрез реформа и да го направим по един справедлив начин, така че хората, които работят най-много, да бъдат най-добре възнаградени. Това не успя да стигнем до този момент и реформа няма да има. Всички предложения за 100 милиона, за 200 милиона, щом са за заплати, за повишаване на доходите, ще ги подкрепиме. Но имам един въпрос. Защо не го правихте 12 години? Управлявахте държавата. Окончателната актуализация на бюджета трябва да приключи до утре. До края на работния ден депутатите трябва да вземат и окончателно решение за това дали да има компенсации за бизнеса заради високите цени на тока, така че предстоят важни гласувания в пленарната зала. Михайла Карабельова от Народното събрание, където втори ден продължава работата на Народното събрание по актуализацията на държавния бюджет. Благодаря ти.